Здравейте, аз съм Благовест Белев от BlockchainBG и с това видео искам да споделя мнението си за това къде се намираме в дългосрочния криптоцикъл в момента. Днес сме 15 декември 2022 година. За целта съм приготвил една относително кратка и надявам се ясна презентация. Сега ще споделя екран да може да я видите добре. Само да нагласа и моята камера. Въпросът, който всички се вълнуваме през голяма част от, от времето е къде сме в този цикъл. А, като старт искам да го дефинирам отново и друг път съм го казвал, начинът по който разсъждавам за цикъла, но все пак да припомня. Първо, криптоцикъла все още за мен лично се води от биткоин цикъла за това, като в момента разглеждам го до голяма степен това къде биткоин се намира и голяма част от индикаторите, да не кажа почти всички, са свързани с него. И все още вярвам, че пазарът следва развитието на биткоин. Сега има няколко фази на самия цикъл. Първо е фаза на спад. В така се намираме последните 13 месеца от средата на ноември миналата година. А, обикновенно тези фази до момента са продължавали между 6 месеца и една година. В момента сме вече на малко над година. А, след това има фаза на бавен растеж, където все още има доста страх в повечето участници на пазара. А, и тази фаза обикновено завършва до момента, мисля, че 4 пъти. След малко ще минем през графиката. 4 пъти е завършвала с еуфорична фаза. Така в която биткоин прави нов връх на база историята си до момента, нов исторически връх а, и много други ауткоини а, в този момент започват да се развиват още по-бурно и да изпреварват а, растежа на биткоин. А, и това е времето, в което всички медии говорят за биткоин на обществото, започва да говори за, за криптовалути а, и периода, в който новите проекти а, така стават обществено достояние, голяма част от тях стоеността им се наценява временно и последва някакъв вид връх а, и разбира се отново фаза на спад, фаза на бавен растеж и фаза, това се повтаря вече неколко кратно. Как разбираме, че сме преминали в, в такава фаза? Обикновено го разбираме по-късно, за съжаление. Няма как да сме сигурни на момента. На момента можем да предполагаме къде сме, но това със сигурност става ясно след време. Само за така, най-общо да, да покажа нагледно. Това са биткоин фазите до момента. Крипто фазите са към много наподобяващи тази графика също. Имаме така, голямото изстрелване от 2011 година с около 6 месеца спад. Следва период на по-плавен растеж и отново период на еуфория през 2013 година с две големи подскачания. Период на спад около 12 месеца през 2014, 2015 -та има плато, плавен растеж и началото на 2017 отново много бурна еуфорична фаза. След това последвано отново около 12 месеца спад. През 2018. Тук е едно бързо възстановяване, но все пак с времето не чак толкова ам, стръмно нагоре. Има така, 20-та година имаше и девет... края на 19-та и 20-та имаше доста успокоение. Включително COVID-кризата тук се случва. И а, след преминаването на предходния връх около 15-20 хиляди долара, нова еуфорична фаза, която продължи и тук. През 2021 година и сега сме вече 13 месеца в фаза на спад. Като този месец мисля, че нямаме ново дъно. Да, нямаме ново дъно, дъното е от средата на ноември. Така че, горе-долу от, от, от последния връх до текущо дъно, което имаме, са точно 12 месеца. Сега. Това е. Какво означава това? Сега пак са минали 12 месеца. Отиваме в, в следващия анализ, който е хубаво да направим. Времевия анализ. А, аз вече минах в предходните спадове, но а, спада до момента също е, е подобен на, на старите, около една година. Какво означава това? Нямаме абсолютно никаква гаранция че всеки спад ще трае 12 месеца. Даже имаме по-скоро силна вероятност, че ако 2 или 3 поредни такива има по 12 месеца, то следващия по всяка вероятност ще бъде или по-дълъг или по-кратък, защото пазара по някакъв начин вече очаква тези 12 месеца. Сега под някаква някакво стечение на обстоятелствата, текущо дъно също е на 12 месеца по-късно от върха. Uh, тази информация сама по себе си не ни е достатъчна, за да направим какъвто и да било извод. Uh, можем, всъщност, помага ни малко, помага ни в посока на това, че колкото повече време минава след тези 12 месеца, uh, толкова по-голям шанс има да uh, дъното да, да, да бъде тогава. Тоест, ако имаме дъно след периода на 12 месеца, uh, то това да бъде терминалното дъно за самия цикъл, шанса става все по-голям. Ако това дъно дойде примерно 18 месеца след върха, шанса вече става значително голям това да е самото дъно. Разбира се, не може в изолация да се гледа само времевия анализ, тъй като вариациите там могат да бъдат доста големи, но всеки случай е доста полезен. От другата гледна точка, ако дъното дойде твърде рано, примерно 3 месеца след върха, Силно вероятно това да не е дъното на, на, на фазата на спад. О се случва в момента, наистина това в момента не ни казва много, но, но 12 месеца по-късно, след върха, казва ни, че може и да не е дъното, но има немалък шанс да бъде, тъй като все, все пак е минало доста време а, от последния връх. Така, Разбира се, гледаме тези неща в контекста и на други а, индикатори, и на друг анализ. А, сам по себе вие анализ няма да е достатъчен. А, сега, една причина, защо може да не бъде точен или да не е достатъчен, е, че имаме доста различна макроекономическа обстановка в момента. Откакто биткоин съществува и изобщо криптопазарите, това е някъде 2010-та, мисля, че за първи път започва да се търгува, 2011-та. От тогава насам се намираме в една обстановка, която е доста уникална. Нулеви или близки до нулата лихви, изключително необичайно ниска инфлация за, за такъв тип лихви и, и стимулиране на, от страна на централните банки. Голям ръст в всички видове Рискови активи, технологични компании. А, относително добър, глобален мир. А, и така обща економическа ефективност. Това, са, а, това е периода от 2009-2010 насам, с изключение на а, 2020 година, когато видяхме кризата около COVID-пандемията. В момента обаче ние имаме. Доста драстично различна а, обстановка. Най-високата е инфлация от 40 години насам. Ам, централни банки, които охлаждат паричната си политика с цел задушаване на, на економиката и намаляване на търсенето на всякакви видове стоки и услуги, за да намалят инфлацията. Ам, и това се случва в период, в който економиката така или иначе вече се изтощава. Ам, като цяло имаме и доста повече такъв, такива международни конфликти и нестабилност и генерално много повече предразположение към, към по-дълъг инфлационен период. Инфлационният период ни е важен всъщност, защото той води до повишаване на лихвите, а повишаване на лихвите е в основата на всички инвестиционни решения и динамики. По-високата лихва на безрисковите активи води до по-малко апетит към рисковите активи, тъй като човек може да докара някаква по-нормална възвръщаемост, поемаки по-малко риск. Хоризонта на инвеститорите също се смъква по към настоящия период, защото дисконтират бъдещето с някакъв по-висок процент възвръщаемост. Така, съответно, ако, ако дадена инвестиция ще донесе много пари след 10, 20 или 30 години, то тя, текущата и стоеност днес става много по-малка. Казвам всичко това, за да наблегна на факта, че разглеждайки криптоцикъл в момента трябва да имаме едно на ум, че до момента не, не сме преживявали, поне криптото не е преживявало някаква нормална рецесия, такава, която е, е имаше 2008 година, 2001 година, и а, предишните, преди това, които са по-чести, 80-те години и 70-те, особено пък а, инфлационен период, със сигурност а, е нещо ново, което а, 90% от пазарните участници в момента не сме преживявали а, по такъв начин, по който се вижда в момента. Така че има много новости за, за, почти огромната част от хората. Да не говоря, че дори тези, които са преживяли 70-те години като инфлационен период, тогава динамиката също е била различна. Дълга и държавни и частния дълг не са били толкова големи, колкото сега. И истината е, че е доста трудно да знаем какво точно да очакваме в момента. Но за това ще си говорим още малко в накрая на презентацията, за когато има време за практически стъпки. Друго нещо, което исках да спомена във времевия анализ, една кратко, кратка статистика за индекса S&P 500 и неговите спадове. Тук се вижда пунктирането от черта на колона е спадовете от върха на S&P 500. Средният спад е около 32%, а, така има немалка вариация в тях, между, между 14, 15 и 50, малко над 50 до близо 60% варират тези спадове а, и съответно пък отнемат а, средно около една година, 381 дни но това средно не ни дава много информация, тъй като вариацията е още по-голяма тук. Между 33 дена, най-краткото нещо, което се случи 20-та 20 година по COVID ситуацията, до 900 и нещо дни, 929 дни, което е почти 3 години. Така че тук вариацията от 1 месец до 3 години в средното е една година, година и малко. И в момента се намираме точно там някъде. Намираме се на около 12 месеца от върха на S&P 500. От същата лойка тук, какво можем да кажем, това не ни помага адски много, но така като погледнем цифрите, ни дава някаква увереност, че ако имаме някакво дълбоко дъно ново, сега през 23-та година, то вече има хубав шанс това дъно да е дъното за цикъла на, на S&P 500 също. А, а това се отразява на криптото поради голямата корелация между двете. Когато а, борсовите индекси падат, крипто също страда. Така. Толкова за времевия анализ а, частично ни е полезен, но все пак а, хубаво е да го, да го гледаме и него. Също мога да кажа и за емоционалния анализ. А, има такива клишета вече а, от много време. Много хора го говорят това нещо. Дали, когато и таксиметровия шофьор започне да ти говори за биткоин, продавай. Сега това хем е вярно, хем не е вярно. Аз мога да кажа също нещо. Когато всеки инвеститор почне да ти говори, че когато таксиметрия шофьор започне да говори, продавай, то тогава не вярвай на това мнение. Като цяло, страшно трудно е да. Чрез такъв анализ емоционален на ситуацията, да се разбере къде сме точно в цикъла, но е хубаво е да отчитаме така, температурата на пазара един вид, просто за да, за да го слагаме в контекста и на останалите а, анализи, останалите индикатори, които гледаме. И сега, ако може да видим, а, да предположим къде сме, а, така, има един опит за, за някакъв, а, за графика, свързан с емоционалното състояние, в този криптофирен Greed индекс, те малко му промениха начина по който се изчислява, така че не е съвсем консистентен през годините, но тук може все пак да видим нещо, което може така леко да ни ориентира какво се случва в момента. Ето този диапазон тук е 2018 година нисходящия тренд или фазата на спад, така доста, доста ниско ниски точки има и задържане на ниските точки, а, с а, кратки покачвания нагоре, доста кратки виждаме. Сега м това е еуфоричната фаза през а, 21 година година, всъщност по-скоро това еуфоричната фаза, а, края на 20-та също започна някъде около края на 20-та до а, така до края на, на 21 година. Виждаме тук има само като цяло настроенията са доста нагоре. Има само един доста дебел сплат през лятото на 2021 година. И виждате сега контраста какъв е в момента от година насам. Имаме доста ниски, ниски настроения. Така тук дори депресивно ниски бяха някъде май-юни тази година. И когато има покачване нагоре, то е кратко и рязко спада обратно. Да не кажа, че от май месец насам почти не е имал, тук си изключение малко през началото на август, почти не е имал някакви отпускания на пазара, така че настроението генерално е доста депресирано в момента. И има защо да е така. Тази година видяхме много здрава такава делевериджинг каскада надолу, започваща от Луна, срива на, на криптовата Луна, а, който не беше трудно да се предвиди а, в интерес на истината, защото а, а, хората, които наблюдаваха внимателно пазара, а, може би са забелязали, че точно по време на този спад, по-рано, 21 година тук, а, на края на май, а, UST стейблкойна, загуби пега към долара, при резки спадове, стана ясно, че това се случва и че Луна всъщност е, не е толкова стабилен кон в времена, когато ам, има загуба на апетит към риски, има по-скоро риска вържен, Хората бягат от риск. Както и да е, това е друго вметване, на което може би не е толкова важно, но, но видяхме каскадата надолу. започваща от Луна. После ам, Илон Мъск реши да продаде своите биткоини, по-скоро биткоините на Тесла с оглед uh, забавящата си економика. Arrows uh, Capital, от Селзиус uh, влезнаха в фалит, BlockFi имаха проблеми, бяха спасени от, uh, от uh, сам. Но uh, в продължение на, на времето видяхме, че и самия сам и Alameda и FTX фалираха. Нещо, което почти никой не очакваше, тъй като FTX наистина беше добър бизнес, златна кокошка, но Uh, явно uh, така, поемането на риск uh, в uh, от гледна точка на самия Ламеда е било тотално необоздано. Uh, и в момента виждаме че тази зараза продължава към своеобразна финансова криза е това в, в криптосектора продължава и uh, се разпрострява към Genesis, компания за търговия, uh, собственост на Digital Currency Group която има дупка около милиард и сто и няма как да бъде, да бъде закърпена на този етап. Gemini пък имат депозит голям в Genesis и съответно техни, частично тяхната услуга не работи. Има спекулации, че някой ще трябва да продава коини и най-вече биткоини, за да, бъде, за да бъдат закърпени тези дупки. Дали Бари Силбърт от Digital Currency Group, дали ще трябва да, да трансформират Грейс Кейл фонда, който държи най-ново биткоини в момента. дали някои от близнаците Уинкълвос Уинкъл ще трябва да продават, за да закърпат дупката в Gemini, не се знае. но в момента всички така централизирани играчи биват подложени на голям тест на доверие, което до някъде е доста хубаво и здравословно за цялата екосистема, защото това изтегляне, масово изтегляне на пари и недоверие към, към сектора. Довежда до това да оцелеят само тези, които заслужават да оцелеят и имат достатъчни резерви. И особено тези, които могат да докажат своите резерви. Това би било една страхотна практика, ако се развие все още и се задържи в криптосектора, различните централизирани институции да доказват 100% резерви. Така съмненията се разпространяват почти в целия сектор, включително и в Binance, в Tether има от край време и сега продължи да има доста съмнения дали, дали реално има долари за тях към uh, RAP, Биткоин, uh, към Криптоком, Nexo, към Kraken и още други. Uh, за сега някакси положението се удържа, но не знаем, понеже това са компании с затворени книги до голяма степен, не знаем какво пъпли отдолу. Надявам се да, да успеят да оцелеят, но, но генерално усещането е, че заразата продължава и бъдещето не е много оптимистично. Особено, като добавим към цялото това опасение, като добавим и голямата опасност за рецесия през едната година. Много различни оценки има за това нещо. Видяхме обръщането на, на Илткърва, което така е почти безпогрешно като индикатор за, за рецесия. Почти всички макроанализатори и не само са убедени, че до година има огромен шанс, между 60-80 и нагоре процента шанс да видим рецесия в, а, в САЩ. В Европа това е още по-вероятно, тъй като тук а, страданието около а, войната в Украина и високите енергийни цени е още по-голямо. Така, това. Проблемът с тази рецесия, всъщност добавя към черногледството в момента. И тук едно от заключенията, които бих направил е, че със сигурност се намираме в един доста депресиран период, гледайки цялото това нещо, гледайки къде е цената също, значи биткоин е паднал около от връх до дъно, мисля, около 75%. Ако не се лъжа, сега ще видя горе-долу. Да, малко над 75%. Което е така горе-долу в такт с предишните, така, предишните нисходящи цикли. Разбира се, ако има някакъв вид финансова криза и, и тежка рецесия тип 2008 в реалната економика, може да видим и ново дъно. Но сега хубавото на това, което Изборих до преди малко, е, че тази рецесия е нещо, което се очаква и то се очаква от всички, не само от макроанализатори, ми от всякакви предприемачи, ceo та и хора, които се подготвят за рецесия. Това сигурно е най-чакната рецесия в историята. Съответно, имаме шанс да сме доста подготвени за нея. Банковата система също е в далеч по-добра позиция, отколкото беше 2008 година. Централните банки пък вече са оттъпкали пътищата, по които могат да помагат на, на реалната економика и на финансовата система. А, и шанса да се случи нещо драстично, грандиозно, а, така, трудно и, и, и пагубно в, в а, реалната економика ми се струва относително малък, което е хубаво. А, означава, че това, това ще има натиск към към криптото. Най-малкото едва ли ще видим фаза на еуфория или кой знае какъв ръст до година, но а, има пък хубав шанс да не видим и ново дъно, или поне да не видим някакво много дълбоко дъно. Така че, о, извода от цялото това нещо е, че м в момента е такъв доста депресиран период, а, което означава, че е добър за а, дългосрочна акумулация и покупка на, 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 на криптовалути. Ще стигнем и до този момент. Сега, интересно е, че дъното, гледайки назад, винаги се получава в момент, в който и а така, миналото а, е доста неприятно, падащи цени и настоящето е много неприятно, има някакво събитие, което е тежко и неприятно за, за пазара. И също и бъдещето, много е важно, че бъдещето също изглежда черно и депресиращо. И ако дъното е а, към миналия път, дъното беше около 3200, ако не се лъжа за, за биткойн тогава, разбира се, масовото схващане беше, че ще стигне до 2500, до 2000 и под 2, примерно до 1800. Винаги при дъно или при връх има очаквания, че ще има още, още по-голямо движение в същата посока. И това се вижда и в момента. Страшно много хора очакват да биткоин да падне под 10 000, очакват още продължаване на, на, на финансовата зараза към, към Grayscale, към Gemini, към други компании. Едва ли не Майкъл и Майкъл Стратеджи трябва да си продадат коините в един момент. Сега това нещо може да се случи, но трябва да има доста, доста голям нов външен шок, за да стигнем и до там. Не казвам, че няма да има, но шансовете вече стават по-малки на тези нива и в, в, в така, толкова време минало. Продължавам към следващия вид анализ технически. В момента, какво мога да кажа, не видяхме чак толкова драстичен спад след фалита на FTX, както при Луна, Триарос и така и предишния, предишния спад. А какво означава това? Че по всяка вероятност хората, които искат да продават и могат да продават и с слаби ръце, така наречените слаби ръце, които са склонни да продават в, в тези нива, вече са продали с излед, нали? и са излезнали и Uh, остават до голяма степен по-силните uh, убедени инвеститори. Uh, някъде около 67% от биткоините в момента не са мърдани повече от една година. Което означава, че 67% изобщо не са в тази фаза на спад, въобще не са продали и не са, и са изключително силни ръце. Uh, тези, които продават в момента, са така наречените forced sellers. Компании, институции, хора, които по някакъв начин са принудени да продадат заради нужда от ликвидност на друго място или заради това, че имат поемат някакъв leverage и трябва да, да покриват margin calls. Но по някакъв начин те са принудени да продадат. Сега една потенциална рецесия може да докара още принудени продавачи. Но не знаем от какво ниво ще ги докара. Може да ги докара. Може биткоин да стигне на 30 000 и, от, и тогава да ги докара и да направи двойно дъно или тройно дъно. А, нямаме гаранция, че рецесията ще ни докара ново дъно по-дълбоко от това, което виждаме в момента. А, така, а, няколко технически индикатора, които харесвам отдавна, а, само секунда. Така, това е а, така нареченото MVRV, съотношение на а, реализираната цена и, и пазарната цена. Така, реализирана цена е а, цената, на която средният биткоин е бил последно мърдан от един портфел в друг. А, това е една така много приблизителна и груба а, равносметка на това колко е приблизителната средна покупна цена на всеки един биткоин в обращение. И това, ако можем да го измерим в момента, показва стойност 17200 долара. Само трябва да рефрешна малко тази графика. Не е чак толкова драстично. Да. Същност, не. Реализираната цена, средния биткоин е купен на точно 20 007 долара в момента. Така че при текуща цена под 18 000 долара на биткоин, а, средния инвеститор е на загуба. Хората не обичат да продават на загуба, а, и в историята всеки път, когато сме стигнали до такива ниски нива, така че средния, средния потребител да е, средния биткоин да е на, на, на минус, това са били и така доста хубави дана виждате предишното дъно на предишния цикъл, около COVID-кризата, тук платото и дъното около 2014, по-скоро цялата 15-та година и разбира се 2011-та, което е така доста ударни, там вариациите са, амплитудите са по-големи. В момента виждаме точно такава динамика около това дъно, което е хубаво. Тоест, чисто технически ни изглежда, че а, има някаква формация, приличаща на, на дъно и, и така доста това потвърждава хипотезата, че сме в депресиран период, който може би е подходящ за покупка дългосрочно. Така, това е самото съотношение а, МВРВ, но Виждате, че съвпада доста близко с а, предишните цикли. А, другото нещо, което обичам да гледаме е Myers Multiple. Това е дивиацията, колко се разтяга цената от 200 дневната средна стойност. Виждаме, в момента не е толкова разтегната, тъй като и самата 200 дневна доста падна, но през юни видяхме спад, който разтяга стойността до нива, които са по-низки дори от предходното дъно, по-низки от COVID, COVID краша, Uh, интересно е, че на всеки, следващ голям спад, голямо дъно, виждаме по-висока, така по по-малко разтягане на тази стойност. Последното нещо, което иска да покажа е месечния RSI. А, uh, така, тук сме точно на месечен. А, uh, виждате, че той също показва даже доста м така, натиснат, депресиран период в сравнение с предишното дъно. Тук от uh, януари, декември, декември 18, януари 19 и а, този депресиран период от а, началото на 15-та година също. Така че този индикатор също подсказва м, доста ниски, потиснати нива в момента. По-друго да кажа за технически анализ, а, има много неща се говорят за него. А, като Цяло мисля, че това е достатъчно. Това са индикатори, които които продължавам на да следа и ми харесват. А, така. А, един макроекономически анализ, който мисля, че е важен в момента да се направи. А, тъй като а, всички вече се убедиха, че криптото е част от, от всичко останало, не е нещо, което трябва да разглеждаме във вакуум а, и макроекономическата обстановка определено влияе. А, на, на криптопазара без значение той в какъв собствен цикъл се намира. Това, което видяхме от COVID-кризата на сам, беше големите стимули за борба с, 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 с пандемията, това доведе до голямо покачване на паричната маса, до директни стимули към бизнеса и към хората, които получаваха различни чекове и добавки. Последствие така дълго време лоши инвестиции в енергийния сектор или по-скоро липсващи инвестиции в енергийния сектор започваха да се показват наяве с по-висока цена. Особено след потиснатия период около локдауните по света също. Виждаме енергийна криза, особено така осложнена и след за война в Украина. Виждаме един тренд на деглобализация, който започна също с covid кризата Има повече политическо напрежение не само между Русия и Запада, ами изобщо между източните по-авторитарни економики и държави и западните демократични такива. Това определено не е добър тренд за, за инфлацията, тъй като всеки един блок започва да иска да произвежда нещата в на, на местна почва, да, да не зависи от останалите, да има по-малко търговия, а търговията и глобализацията всъщност са м, м, рецепта за повече ефективност и повече по ниски цени и повече производителност. Обратният тренд наблюдаваме, за съжаление, в момента. Виждаме и, и вече отиваща си, но, но все пак нулева COVID политика в Китай, което допълнително осложнява обстановката с, с доставките и производството и постепенно това нещо се разплита, но, но на практика доведе до инфлационна спирала, която е трудна за спиране, тъй като м м отива в, в, една, в едно ниво, където всички хора искат по-високи заплати заради повишената инфлация, по-високите заплати пък водят до по-високо търсене и... и и допълнителна инфлация, което води до отново до повишаване на, на изискванията на, на хората. И просто една инфлационна спирала, от която трудно се излиза, освен ако не се качат лихвите страшно много, което пък ще задуши да економиката. Така. Това, което виждаме обаче в момента, след една година на доста рязко, рязка промяна от много, много стимулираща парична политика към много охлаждаща, и хубавото е, че сме близко до края, поне така изглежда. Близко сме до края на, на, вдигането на лихвите в САЩ, което малко или много диктува до някъде паричната политика на целия свят. Вчера имаше заседание на Федералния резерв. Темпа на, на покачане на лихвите е леко падна от 0,75% на 0,5 при последната среща и така, очакваната терминална лихва, поне на този етап, е около 5%. Пазара очаква такова нещо. Тук мога да, да го покажа това нещо. Вижда се оценката на пазара. Най-висока най вероятност се залага на лихва от този диапазон. В момента лихвата е тук, ако не се лъжа, 4,25 до 4,50. Което означава още около. 500 базисни пункта или половин процент. Дот плота на, Федералния резерв пък показва средна стоеност 5,1% за инфлация за лихва до година. това не е толкова различно. Хубавото е, че вече сме доста близо до тази цифра. А, същото време инфлацията пък започна да пада като, като темп на растеж което означава, че има голям шанс наистина това да се окаже терминална лихва, защото до момента така дългосрочната прогноза на пазара не се оказа вярна и непрекъсто се ревизираше нагоре и нагоре и нагоре и нагоре, но вече сме доста близко до, до, до очакваната висока лихва. Сега, що и говоря всичките тези неща, защо ни е важно? Лихвата лихвата на Федералния резерв е пряко свързана с всички видове пазари, с всички видове активи и особено много с тези, които са с отложен печалба напред във времето. И криптото е един такъв клас активи. Днес тук и сега 99% от потенциалните криптоприложения не са, не са актуални. Всички смятаме, че това е много обещаваща технология, но тя ще се реализира след 5, 10, 15, 20 години. Когато имаме толкова дълъг хоризонт, всяко покачване на текуща лихва днес се отразява много на текуща стойност на актив, който ще ни донесе печалба след 10, 15, 20 години. Съответно, всички видове такива обещаващи технологични компании, които нямат голяма печалба в момента, или крипто, биват страшно натиснати при покачване на текущите лихви. И това се получи и тази година, видяхме много добре, не само с криптота, ами и с други компании, като, като дори Facebook, която е печеливша компания, загуби повече от, от върха си до последното дъно, отколкото биткоин. Но Facebook падна с около 80% от върх до дъно. И Индекса на Ark Invest също е, мисля, че достигна около 80% спад от върха си, което също е основно се дължи на, на, на покачването на лихвите. За другото важно нещо, което, което става ясно и вчера Джей Пауъл натърти на, на, на него, е, че текущата охлаждаща парична политика ще се задържи. Няма да бързат да направят смяна и да, да почнат да, да намалят лихви или да, да увеличават баланса на, на, ФЕД много лесно. Тоест, ще искат да стане много, да има някакъв сериозен проблем преди да започнат да го правят. Ако просто падне инфлацията, няма да го направят веднага. По-скоро ще спрат да охлаждат, но няма да тръгнат да, да стимулират. Докато не са убедени, че инфлацията достига таргета им от 2% дългосрочно. Сега какво означава това? Означава, че при един следващ обръщане на, на тренда, означава, че федералния резерв ще бъде по-малко стимулативен и по-малко. Ще има по-малко печатане пари за други думи при следваща криза, защото ам, вече спомена за тази инфлация е много пресен а пък все пак те не искат да я има. Приположение, че 40 години не е имало такава, а, сега е доста шокиращо за всички, и за политици, и за Федералния резерв, че а, я наблюдаваме. А, съответно, може да очакваме, че ще бъдат по- колебливи при следващото отпускане, което може да, да не видим нулеви лихви вече, може да не видим чак толкова големи стимули, колкото видяхме по време на COVID-кризата. Разбира се, COVID-кризата беше и някакво много такова крайно събитие. Ам, но това са все пак вероятности, никога не знаем със сигурност, но, но, шанса да видим толкова стимулираща политика с толкова ниски лихви става все по-малък заради тази инфлация, която виждаме в момента, което а, съответно ще се отрази и на рисковите активи, като криптото, ам, Директната връзка, която мога да видя за момента е, че а, имаме по-малък шанс за такива големи елфорични а, а, периоди, каквито бяха 2017 и 2021. -та. Това не означава, че няма да има здравословен хубав ръст, но просто може да се промени цялата динамика на, на, на криптоцикъл за напред. А, така. Другото нещо, което е важно да се, да се каже, аз вече задълбах доста и на тази тема, рецесия, имаме голям шанс за, за такава до година, но също време не знаем колко ще е дълбока. По всичко личи, че не би трябвало да е, да е, да е някаква много крайно дълбока или тежка, както беше 2008, което е добре. Означава, че наличието й ще натисне пазарите надолу но може да не ги натисне до някакви дълбоки нови дъна, а просто да, да, ги, да ги остави така, в, в това, което до момента сме видяли, и да няма голям ръст до година. Или поне първата половина на годината, тъй като а, пазарите се оправят доста по-рано от а, економиката, така че а, економиката може да е в рецесия, а пазарите вече да върват нагоре, защото предвиждат излизане от рецесията. А, така, и интересното е, че пазара а, не е отразил все още а, потенциален спад в печалбите на корпорациите, а, който ще се случи по време на рецесия, а спадовете на, на облигации и на индекси до момента основно бяха свързани с вдигането на лихвите. А, ако се случи това спадане в печалбите, съответно ще се променят и оценките на компаниите, което може да доведе до така, значителен спад от тук на там на, на големите фондови индекси. Хубавото за крипто е, че там, там няма печалби. Съответно това са обикновено активи, които не носят доходност. И те са по-чувствителни на, на ниво лихвени проценти, отколкото на ниво рецесия. Съответно по-големия спад, по-големия натиск, вече сме го преживяли. Едва ли ще видим, кой знае колко по-високи от 5% инфлат, от 5% лихви, така че големия натиск в посока крипто, също, мисля, че е отминал. Разбира се, не изключвам да има някакви панически моменти. Ако се появи рецесия дълбока, но, но ми се струва, че по-скоро биха били умерени. Основно, заради това, че има доста се очаква това нещо и всички могат да се подготвят. Продължавам с, преди да завърша, с това как се развива фундаменталния анализ, тъй като той също е важен за цената, макар че цената в краткосрочен план не отразява фундамента, но в дългосрочен план пък се, фундамента се натрупва и ако има голямо разминаване между двете, то, то цената по-скоро клони да осилира около Фундамента, фундаменталната стойност. сега разделил съм малко активите. Първо, фундамента за биткоин, той си расте с времето, макар че последните една година има спад. За мен лично така, фундаменталната стойност на биткоин продължава да расте. Имаме развитие в Lightning мрежата, не малко. Така, имаме нуждата от альтернативна парична система си остава. Имаме частично загуба на доверие в някои централни банки, като ЕЦБ, като Банка в Ингланд, които, макар голямата инфлация, са принудени да, да стимулират и да, да продължават да, да, купуват държавни ценни книжа. Федералния резерв успя да върне голяма част от, от репутацията си, но предстои да видим през 23-та дали ще успеят да завършат този процес, който са започнали. Отделно, че дори след идващата рецесия шанса за рязка и още по-голяма инфлация след това е доста значителен, така че с времето загубата на доверие в повечето централни банки ще стане налична. И нуждата от альтернативна парична система остава все по-очевидна по за все повече инвеститори и все повече хора. Което пък е фундаментално на биткоин. Ам... Нещо друго, което се, се стана много ясно, нали, преди беше на теория, сега стана много ясно и в Европа, че по време на война или така периоди на силна цензура имаме нужда от поне част от средствата ни да са, в, да са мобилни. И да са мобилни в, в версия, в която не може лесно да се цензурира външно. Хората, които искаха да избягат от Русия и от Украина, най-лесно могат да го направят с, с криптовалути или с биткоин. Най-удобно и най-лесно е. Тоест имаме вече една хората, които се притесняват от подобен сценарий в техните държави, могат да, да отделят някакъв процент от парите си в такъв тип мобилни средства, които могат да бъдат достъпени лесно и навсякъде по света. А, това е едно развитие от последната година. така стана ясно, че криптото и биткоин е много добър клас активи при нарастваща парична ликвидност и вероятно един от най-лошите активи при намаляща Такава ликвидност. В момента все още сме в такъв период, но сме по-близко до обръщането. И най-вероятно през 2023 година ще видим някаква форма на обръщане на, на този тренд, така че тази гледна точка пак сме по-близко до, до някакви потенциални добри времена. Също глобалните конфликти и тази деглобализация изобщо напрежението в света. За мен е, това е малко парадоксално. От една страна води до трудни времена, но от друга шанса за координат, координирана забрана на, на биткоин и на криптовалутите в целия свят вече е почти нулев, тъй като изобщо няма, няма добра координация между, между държавите. А, а, реално най-големия фундаментален риск на, на биткоин е такава координирана глобална забрана шанса за това вече да се случи ми струва значително намален след тази година и така лъсналия конфликт между, между, Китай и САЩ, между Русия и, и Запада. Ам, така че това е добре ам, за, за, криптото генерално. Ам, другото нещо, което се видя е, че ам, долара и изобщо финансовата система може да се използва като оръжие. Руските резерви бяха така блокирани, международните резерви, което изпраща сигнал не само на Русия, но и на всякакви други държави, които са по-далечни от а, западния блок, че техни резерви, ако не са под техен контрол, няма да бъдат, а, не са наистина добри резерви за тях. Могат да имат риск в някакви обстоятелства да бъдат а, блокирани, конфискувани и така нататък. Така нареченото Weaponization of Finance или използването на, на финансовата система за оръжие, което пък тласка такива а, държави към. А, търсене на альтернативи, търсене на альтернативни парични системи. А, физическото злато е една такава. А, виждаме ръст на интереса от централни банки към покупка на физическо злато в последната година, а, но а, според мен това повдига значително и стоеността на биткоин като альтернативна парична система. Особено в дългосрочен план. Така, понеже доста напредваме времето, ще гледам по-бързо да мина през останалите, останалия слайд. Фундаментали анализ са продължават да се развиват и другите приложения на, на блокчейн технологията генерално. Етера като като платформа за технологично развитие, по-скоро ако биткоин е паричната система, то върху Етера се гради финансовата система, под формата на децентрализираните финанси, както и обикновено всички нови приложения и проекти стартират по някакъв начин, свързани с Етериум, макар това може и да се промени във времето nft тата цялата идея за Metaverse и Web3, която избухна миналата година, Proof of Physical Work, тази, този тренд също така, започва да се започна върху Ethereum. Хубавото е, че Ethereum също се развива. Видяхме преминаването от Proof of Work към Proof of Stake през септември. Сега тук е, има много различни мнения по въпроса дали е добре това нещо, дали не е. Аз като цяло съм фен, че се случва. Радвам се, че се случва. Генерално, от гледна точка на стабилност, ми се струва, че Proof of Work е по-добрия вариант. Но за целите на Етер мисля, че, че това, което става там е добро. И адмирирам тази промяна. Има още доста неща, които... Трябва да се случат относно скалирането и мащаба на мрежата и това се случва доста бавно, за съжаление, но, но продължава да, да се върви в тази посока и заради това, че се случва бавно обаче има доста конкуренти и така наречените Layer 1 или L1 альтернативи на Ethereum където да се случват същите тези технологични иновации, като децентрализирани финанси, NFT-та, метавърси и какви ли не други неща. Сега там имаме много различни платформи. Всеки възможен вектор на, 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 на скалиране и на изобщо на експлоатация се случва в реално време там. Има вече толкова много конкуриращи се Layer 1 мрежи. Следва да видим това, което е най-ключово за фундамента там, е да видим технологичните гиганти тип Facebook, Twitter, Reddit, Apple, Google. Какво биха избрали те? За сега така изглежда, че се заиграват с Polygon, с Solana, поне Facebook и, и Instagram се ги избират тях. Reddit започнаха NFT-та върху полигон да, да се опитват да, да, да експериментират. За сега движенията и натоварването и употребата на тия мрежи не е особено интересно, особено значима, но според мен това ще е много важно нещо да се следи. Тук даже бих бил благодарен на, на всеки, който следи изкъсо тези мрежи, да сподели в коментар какво вижда, кои са ценните метрики за тези мрежи да се следят, така че да можем да измерваме фундаменталното им потребление. Дали се гледат брой транзакции, дали се гледа стойност на тези транзакции, дали се гледат какви проекти има, кои технологични гиганти са върху тях и защо, как разсъждавате в тази посока ми е, би било ценно да чуя други мнения. Но смятам, че това е, това ще бъде в, така, в основата на едните години на следващия bull също. фундамента на децентрализираните финанси също се видя в последно време и също напредва. Видяхме, че в спадащ пазар може да има доста прозрачност, за разлика от централизираните платформи. Дефи платформите бяха доста стабилни доста издържливи. Сега там обаче има и легален риск при нови регулации. Може да има проблем с тия платформи и може да се. Техните токени могат да бъдат сметнати за за, така, за ценни книжа. Може да бъдат забранени и цензурирани, както видяхме, какво се случи с Tornado Cash. А, така че тук децентрализацията е малко усложнена. На всичкото отгоре и техните токени не, не прихващат чак толкова много стойност, колкото се очакваше да прихванат. А, и за сега излиза, че е доста по-изгодно човек да инвестира в Е-1 мрежи. Но това беше до момента. Не, не съм 100% убеден, че това ще продължи да бъде така и за бъдеще. Друг, друга сфера на, на интерес, proof of physical work, неща, които на практика не съществуваха преди, преди възможност от някакъв вид криптомрежа. А, това е към межмрежата мрежата Helium, която възнаграждава хора, които инсталират рутери в дома си. Arweave и Filecoin, които осигуряват някакво децентрализирано съхранение на файлове. Uh, така, доста използвани потенциално от uh, NFT тренда. HiveMap е нов проект, който uh, ще възнаграждава хора, които инсталират uh, камери в автомобилите си за, за така информация в реално време, които могат да дават. Render е друг проект, който възнаграждава собствениците на видеокарти, които ги дават за такава, обработка на, на видео формати. Това са все неща, които uh, са доста различни едно от друго. Общото име, че използват някакъв вид токенизация или да, възнаграждаване на, на мрежа от хора чрез различни токени и различни системи на, на управление. Тези продължават също да се развиват и така са доста интересна част от, от крипто, криптофундамента, технологичния криптофундамент. Цялата Web3, Metaverse, NFT сфера също, аз малко ги обединявам нещата, но концепцията избухна, стана доста разпространена миналата година, но все пак продължават да, се, да има интерес. Видяхме вече Facebook и Instagram правят реални стъпки да, да се опитват да, да внедряват NFT-та в платформите си. Reddit също искат да, да променят неща. Twitter от управлението на Илон Мъск има Немалък шанс, по мен, до година да експериментират също с някаква блокчейн мрежа. Би било доста интересно да видим а, къде се насочат тези компании. За мен това е много ключово. Добре, това е с фундаменталния анализ. Последно от всички неща, които изговорих, има някакви практически стъпки, а, които м практически ползи от, а, или заключения, които може да си направим от а, цялото това нещо. А, Първото нещо е, че а, в момента определено се намираме в такъв депресиран период а, на криптото, което м, би било удачно за акумулиране и покупка. А, сега вече това, вече това зависи от много индивидуалната ситуация на всеки. Най-важното нещо всъщност преди покупката е всеки да определи своята пропорция от личния си портфел, която ще бъде за криптовалути, и това зависи от много, много лични детайли. Някои от тях, но не е единствено, са възрастта на човека, какви доходи има в момента спрямо разходите си, какъв му е толеранса към риск, може ли да носи на волатилност, какъв е общия размер на портфела му, колко е уверен в този сектор и колко добре технически го разбира и още други неща. След като определи този процент, а, порция, хубаво човек да си остави повече от нормалните резерви в а, така, ликвидни резерви а, в тези времена, тъй като, както споменах и порано, намираме се в нова парадигма в света на инвестициите. 40 години а, живеем в а, среда на падащи лихви, което е така доста благоприятно за всички видове активи, и инвестирането е така относително лесна игра, защото вятъра е с нас. В среда на качащи се лихви се оказва, че инвестирането е доста а, трудна игра и, и много различна игра. И почти всеки от хората, които гледат това видео, няма опит, а, включително и аз, в а, среда на а, доста по-качащи се лихви. Uh, и не е лесно просто да видим една графика или две графики, какво се е случвало през такива периоди, за да си направим сметка. Uh, сега има и различни неща от спрямо тогава, uh, и, и не е лесно да направим верните изводи. Така че трябва да, да стъпваме внимателно uh, и да сме готови. Съответно, да имаме повече буфер, повече резерви uh, и да сме готови за промени. Тоест, нещата, които, които наблюдавахме, особено последните да, така. 12-13 години от 2009 насам, сам. вероятно ще има промени, а, които постепенно ще ни станат ясно какви са. А, силно вероятно да живеем в по-инфлационна среда, с по-високи лихви, а, съответно а, да имаме един такъв период на, на, на финансова нестабилност, където реалните активи да бъдат по-ценни от финансовите активи. Сега това е мнение и на доста, на немалко хора, но е човек, човек, е добре да се подготви за това. Може да се окаже, че добър хедж, дългосрочен на този тип рискови активи, като криптото и технологични компании, да бъдат суровини и компании, свързани с добива на суровини. Но там е също е доста трудна задача точно как да се балансира това нещо. Може би в някое друго видео да засегнем и това нещо, докъдето съм стигнал аз. Така, следващия извод е, че просто е време за покупка, време е да, да започваме да запълваме тази пропорция, ако вече не сме го направили. Криптопропорцията имам предвид в портфела си. Истината е, че повечето хора, които гледат това видео, са хора, които имат интерес към криптовалутите и вероятно вече имат немалка позиция. И е хубаво, ако ако са определили дадена, дадена пропорция, да започнат да я запълват. има няколко варианта на запълване. Единия е наведнъж да си купат в момента, което не е лош вариант. Другия вариант е да така по-консервативния, по-страхливия момент е при инерция нагоре, когато цената на биткоин пробие 200 дневната средна цена или пък 50 седмичната средна цена, като два етапа, на увереност за инерция. А, и последният вариант е да се избере един период и да се раздели сумата на този период и да се вкарват всяка седмица или всеки месец на определени дати, пари, без значение каква е цената, без човек да го мисли. Това е, също не е лош подход. трудното в него е да се избере периода, в който да се влиза. Оттам там нататък емоционално става по-лесно, защото човек, ако си каже всеки понеделник купувам, без значение от цената, просто не го мисли. Емоционално е по-лесно. Сега, ако трябва аз да сложа да, да, използвам това нещо, чисто субективно би го, бих разделил парите на 4 месеца и декември да е първия месец, в който слагам определената сума до достигане на, на тая пропорция крипто спрямо общия ми портфел. И тук, просто за да не забравя, много важно ми се струва да, да си да разсъждаваме на тия цикли като не като дъно и връх, кога ще бъде дъното, кога ще бъде върха, тъй като няма как да ги улучим. Това е невъзможно. И дори ако се опитваме да ги научим, да ги нацелим, по всяка вероятност ще се представим по-зле, отколкото ако се опитваме приблизително да, да купуваме в депресиран период и да, така да намаляваме позиция в надценен период. И от целият анализ, който успях да направя до момента, се намираме в депресиран период, в който на всичко отгоре и фундамента продължава да расте нагоре. Нали, с собственото си темпо, но все пак расте нагоре, а всички останали и техническия, и времевия, и емоционалния анализ, и макроекономическия анализ също показва депресиран период. Така че всички показания е хубав период за акумулация. Сега, следващото нещо и може би последно е какво точно да си купя сега. и тук бих казал, че трябва да се поеме нисък риск, малък риск, което означава биткоин и Защо? Защото сме, ако сме около дъното на, някакъв период, който е близко така преди след тъно, означава, че сме много далече от фазата на еуфория, където останалите неща всъщност се представят по-добре. И понеже сме далече, няма как да знаем кои ще бъдат актуалните неща в следващата фаза на еуфория. Сега тук последно нещо отворих, за да просто да направя сравнението. Може да видите около дъното на миналия цикъл, което е началото на декември 18-та, да видим, какви коини са били актуални тогава. И това е списъка. Виждаме, голяма част от тези коини не се представиха добре на следващата фаза. Сега, от топ 30, ако мога да го кажа така, грубо, освен биткоин, който е най-низкия риск, тук дори в този период, Ripple е над Ethereum, което е особено странно. Така. Етериум се представи добре, биткоин се представи добре. И до момента, горе-долу в топ 10, това е коините, които се представиха окей. Okay. Следващата така, Кардано се представи добре, въпреки че няма кой някакъв фундамент. Явно там се завъртя доста, доста маркетинг. И направи нови върхове, реално направи сигурно 100 пъти покачена от тая цена. Uh, Monero не беше нищо така, така, така. Байнан също се представи добре. И горе-долу това е. Мейкър е вече съществувал тогава, но на практика uh, от всички дефи токани някакси Мейкър изостана. Може би поради причината, че не беше нещо ново, когато uh, дойде цялата дефи еуфория. А Дошко е тук, да не го пропусна. Сега е истината, че ако някой е можел рационално да предскаже, че Дошко ще се справи толкова добре, 18-та година, ако може, просто не е било възможно. Вярвам, че някой може да направи анализ и то с така добра увереност да каже на тази дата да каже, че абе, 2021 година на пролет ще видим дошкоин от примерно някакви хиляди пъти над тази цена. Не ми се струва сериозно и, и логично. Тоест не очаквам и текущите, текущите коини, които виждаме в момента, някой да успее да ги нацели а, съвсем толкова добре. Освен биткоин и етериум, тук единствено, може би Binance коин има някаква логика а, и човек е можело потенциално да го, да го нацели като нещо смислено, а, макар че и това е доста доста условно, защото те на практика Binance Chain се случи доста-доста по-късно и въобще нямаше планове за него на, на, на този етап. Така че цялата ми логика да се върна нея, е, че ние в момента не знаем какво ще бъде актуално през следващата еуфорична вълна, а в същото време а сме затрупани от проекти, които са били актуални на последната такава вълна. И шанса да, да хванем някои от тях и да инвестираме в него е много голям. Така че по-добре да пазим капитала в биткоин и в етериум, които по всяка вероятност ще се представят добре на следващата, следващия възход. Но с едно условие в момента, понеже все пак аз давам някакъв исторически пример, но трябва да отчитаме и какво е различно днес, тук и сега. Различното е, че голяма част от тези Layer 1 мрежи са вече готови и могат да бъдат атрактивни за технологичните гиганти, както казах преди малко, на фундамента. Така че трябва да наблюдаваме, ако някоя мрежа започне да събира доста, доста интерес с реална фундаментална потреба, то би следвало да притежаваме от нея също на по-ранен етап, а не да чакаме фаза на еуфория или по-късно по нещо. Сега другото нещо, че ние изобщо не знаем дали ще стигнем до тази фаза на еуфория в следващия цикъл. Тъй като следващия цикъл може да се окаже доста различен от, от това, което наблюдавахме последните 10 години. И то основно защото може да няма толкова фискални и парични стимули и да не се достигне до, до етап, в който средният инвеститор да иска толкова риск, колкото е искал преди. Особено ако лихвите се задържат по-високи, инфлацията се задържи по-висока, може да има някаква. Така, структурна промяна на пазара, и изобщо да не, да не се достигне до, до подобен тип еуфорични фази, в които избухват всякакви видове проекти. А, и и тот, в този контекст казвам и последното нещо тук: че така, понеже повечето хора обичат да играят тото с различни ам, криптопроекти, а това въобще в момента не е време за това нещо. Единственият начин, ако искате да го играете, е малко преди фазата на еуфория или, около, или в началото на фазата на еуфория, тогава е най-добре да си играе тото и да се, да се експериментира с някакви нови проекти, в които мога да очакваме ръст от 20, 30, 50, 100 пъти. Но определено сега не е, не е момента за такова нещо. Да не говорим, че генерално това не е и много добра стратегия за дългосрочна печалба. Много по-добре е човек да вкара по-голяма сума, по-голям процент от парите си в по-стабилни, по-сигурни неща, като биткойн и етер. И оттам, макар че ръста като проценти ще е по-малък, абсолютната стойност на парите, които може да спечели, накрая ще бъде по-голяма. Мисля, че това е всичко, което исках да кажа. Днес се получи добре. Благодаря ви за вниманието. Ще се радвам на коментари. И изобщо дискусия да направим в коментарите на видеото в YouTube. Ако имате някакви предложения и особено много критики, така приветствам всяко нещо, което е различно от моето мнение и може да ме поправи по някакъв начин, би им било доста ценно. Добре, благодаря ви и до нови срещи.